Парасол Метропол е най-голямата дървена конструкция в света, намира се в Севиля, Испания. Архитектът Юрген Майер е автор на уникалния проект, който вече е изпълнен и не спира да впечатлява жителите на града и туристите. Структурата се състои от 6 чадъра с формата на гигантски гъби, чийто дизайн е вдъхновен от трезорите на катедралата на Севиля и фукусовите дървета в близкия Плаза де Бургос де Кристо. Пласос има 4 нива. В подземното ниво са античните разкопки. Така находките от римско време и мавританското наследство са запазени на място и остават достъпни за посетителите като експонати в музей. На ниво 1 е централния пазар. Покривът му е повърхност от открит обществен площад, който е под сянката от дървените чадъри и е предназначен за обществени мероприятия. Нива 2 и 3 са панорамни тераси, там е ресторант. Разходката по най-високото ниво предлага една от най-впечатляващите гледки в Севиля. It was a competition that we won in 2004, which was about creating a new... Метропол Парасол е конкурс, който спечелихме през 2004 година за създаване на ново емблематично за Севиля пространство. Предизвикателството беше да се създаде една нова идея за градско пространство в 21 век. Структурата освен това е изградена на римски руини. Те са съхранени в нея, така че сградата е и археологически музей сега. Метропол Парасол връща и пазара на храни, който е бил там преди. Трета нова функция на структурата е, че тя предоставя на посетителите да се изкачат над линията на хоризонта на сградите. Освен че е най-голямата дървена конструкция в света, Метропол Парасол може да се окаже и най-голямата, която е слепени връзки. Всички стави са действително скрепени със специално лепило, което е разработено за 2-3 години. Макар че има няколко пирона, стоманите връзки всъщност са залепени. Това е много нова технология за прехвърляне на сили от един елемент към друг и всъщност най-иновативната част на сградата. Уникалната конструкция предлага и разходка по покрива. Yes, there's a panoramic platform, there's a restaurant on top. Да, има панорамна платформа и ресторант нагоре на покрива. Атмосферата там е изключителна. Това е като да си в небето над града.